искам да поздравя всички жени и на град Раковски, да им честита празника, да им пожелая да бъдат на първо време здрави, защото аз видях самата, че когато човек е здрав и е силен, той постига абсолютно всичко. Но най-много, нали, аз винаги уповавам на Бог, защото съм силно вярваща и казвам, че преди всичко вярата в Бог и после вярата в себе си постигаш всичко. Случват се чудеса, да. Чудесно го каза. Уважаеми зрители, останете с нас, защото започва раздаването на томбулата. След това всички заедно ще завъртим едно кръшно хубаво българско хоро. Благодаря ти, Албена. Благодаря, Марианче. Всеки се получи по едно номерче, нали? Искате ли да видите какво има по това номерче? Сега искам малко внимание, ще си изтеглим томболите. Първо искам да поздравя всички вас. Благодаря ви, че дойдохте и че сме заедно. Радвам се да ви видя. Хайде, моето момиче. Избери си нещо от турбичката. Номер 21. Честито. Рови, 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 че има много неща. Седемнайсти. Да си го подарите на когото ви обичате. Заповядай. Ще направя подарък на някакви млади гадженци там. Ако не на мама, на баба. Номер 6. Една великденска спец за Великден. Сега ни очакват празници. Айде, айде. Бог да е с теб. Номер 33. Много красиви обички. Жената трябва да е красива, не забравяйте. Че мъжете, майки, харесват така, такива дръмкулки. Номер 4. Една котия за бижута, специално от Египет. Седми номер. Сребърна гривничка с ключове, да отключваме всичко. И сърцата на хората и обичта. 27 номер няма ли? Някой да не се е забравил номерчетата или спите на масите? Номер получава един шейкър за кафе, за прафе, за майонеза, което искате може да се справите вътре. Айде, баба Пепе, да бъркаш майонеза. Прафето на твоята приятелка от Гърция да го направиш вътре. Бъркаме. Бъркаме. Бъркаме.
Здравейте! Модерни обички. Има на кой да правите подарък. Ще се зарадват, хубаво ли се? Номер. Получава един подарък специално от Акрофола. На мама за есенция. Номер 8. Номер 8. Получава една много хубава книжка. Бог да е с тебе да ти покаже пътя. Нека те да ни припомнеш, нека те да не пораждаш, да е учено и да не еш от не, както преди. Моля те да не допомнеш, 46-та номер. Да ги подарим на когото обичате. Номер 11. 11 номер. Една красива ваза за цветя. Много хубава гръбничка на мама за 8 март, на сестра, на който какво имаш. Една стилна гръбничка, да си я носи със здраве. Триста номер. Една кутийка за училца с... Но за лещи за училца, за каквото. Номер 1. Айде да се почувствате картофки, морковки, всичко, което има дома. Този уред е много мотивиран. За много неща е, за много неща. Номер 7. Ой, браво! Съджовна огледалце! За чантата! Една много хубава брошка.
размете в вас. Още пак. Мини корнище за снимчици. Да стои там на носното шкафче. Двайсти номер. 20 номер. Кой е? Едно ключо държателче, обаче той е много специално. Почувства училца. Двайсет осми номер. А, сега е вашата маса на ред. Много модерен чоропогашник. А, сега домакините. Четка за баничка. 15 номер. Кой може да точи баница? Ето. Отива. Със здраве да си я ползвате. Благодаря. Ако шамашо бе, ще я да дава. Телефон е специално. Да, специално телефон. Само да ги рамеш. 22 номер. На брошка, да се я носите със здраве. Три шести номер ще получи една много хубава книжка. Новите лица на Исус, нека Исус да бъде във вашия живот. Благодаря. Ползвам момента да благодаря на организаторите на тази специална и прекрасна вечер. Благодаря. Благодаря. Едно сладко изкушение сега ще дойде. Да видим кой ще се наслади на едни сладки мединки, специално от медовина. 48 номер. Тук. А, да се честите. Ще черпите после. Верно съм. Да си ги капаш. Еми, късмета си е него. Двайсет шести номер. Химикалч. Дванайсети номер. Това е почистващо устройство за компютрите, за лаптопа, чекчета от една за страна, парцалче. Четирис пети номер. 45 номер. Обрахте ли подаръците? Честито за здраве да си я носите.